В тази тема ние ще работим върху оптимизацията на логистичните разходи. Ще работим върху управлението на запаса и на доставките по такъв начин, че общите логистични разходи да бъдат минимални. По време на една от предходните лекции ние вече разглеждахме как се изчисляват тези разходи, по какъв начин, какво са съставени и също така минахме през един такъв тънък момент, когато видяхме, че логистичните разходи са минимални, когато разходите, фиксираните за заявяване и такива, които са за притежание, когато те са равни. Когато те се изравняват, тогава имаме общо минимални разходи в общия план. А така изглежда обикновената дилема, която се среща от отдел снабдяване. Имаме опция да купуваме често и по-малко, или имаме опция да купуваме рядко, но в по-големи партиди. Виждате, че тук същият обем доставки горе-долу се снабдява с 5 доставки, а тук с 2 доставки половина, кажа речи. В първият вариант имаме чести доставки, малки количества. Можем да работим с по-малък склад, с по-голямо разнообразие на продуктите в складовете ни, но ще плащаме големи средства за доставянето на тези материали. В другия случай натовареността на отдел снабдяване е много по-малка, имаме по-малки разходи за транспорт, но се нуждаем от по-голям склад. Също така имаме и повече разходи за складирането, определено. Така че в единият случай едните разходи плюс другите, когато се наслагват, те формират един вид. Примерно при първата ситуация ние имаме по-малки разходи за заявяване, да кажем толкова големи, но са по-големи, извинявам се обратно, да покажа. Тук имаме по-големи разходи за заявяване, т.е. имаме много разходи свързани с транспорта и малки разходи за склад. Общо, като ги съберем, получаваме разходи логистични. А в другият случай, в другата стратегия, ние имаме много разходи за складиране на продукцията, за притежанието й и малки разходи за транспорт. Но можем да видим тук, примерно в дадения случай, общите разходи са горе-долу на едно и също ниво в двата случая. Но ако ние намерим такава точка, при която разходите са равни, то ние можем да достигнем момент, в който двата разхода обединени, докато са горе-долу равни, ето, че те са малко по-ниски, отколкото двете останали стратегии. Това ще търсим ние. Ще се опитаме да намерим такова положение, в което общите разходи ще бъдат по-ниски и тези два разхода очакваме те да бъдат горе-долу равни помежду себе си. Как се смятат общи логистични разходи? Разгледахме в предходната лекция, тук ви подсещам формулата. Общи логистични разходи включват фиксираните за заявяване и разходите за притежание. Като ги съответно разпределим просто като формули, ще видим, че разходите за притежание, това е общо тази част от формулата, а разходите фиксираните са ето тази част от формулата. Равни са. И как нататък да сметнем, т.е. можем да пробваме просто да преместваме постоянно, да пробваме и сега да видим колко ще платим, ако поръчаме 100 бройки, ама ако поръчаме 200 бройки, ако поръчаме 50 бройки, ако поръчаме 20 бройки. Преизчислявайки ги много пъти, ние ще получим точно такава крива и ще можем да видим къде е нейният минимум. Също така, ако обичаме математика, можем да се пробваме да направим тези две формули, т.е. да кажем
Нека да намерим такова положение, когато тази част, т.е. фиксираните разходи, ще бъде равна на тази, която е разходи за притежание. Тук вместо плюс да сложим равно. И да видим при какви количества, при какво Q, това равенство се спазва. Ето са ви съответно тези трансформации на формулата, т.е. търсим минимума на функцията, когато са двете са равни. И оттам нататък преместваме съответно това към знаменателя, това да отиде тук към знаменателя, тук това да отиде и така ще получим ето тази формула, нали, от тази част ще се получи такава. Оттам нататък да разделим всичко това на нали, да обърнем формулата, знаменателите да станат в числителите и тогава ще получим, че Q квадрат е равно на 2AD делено на V по R. И съответно това, което искам ви да запомните и да запишете, е ето тази формула. Тук по-скоро в жълтата част идеята ми беше да покажа как са стигнали до тази формула, но ето тук тя вече е готова, подготвена за вас. Q, минималното, говорим, което е икономичното количество за доставка, е равно на квадратен корен от 2 по A по D делено по V по R. В такава ситуация, точно в тази точка, имаме този минимум, който ние търсим. Тази формула можете да си я запомните, ние ще използваме доста често. По обозначенията 2C2, А това са фиксирани разходи за заявяване, D това е потреблението за целия период, V това е цената на продукта, а R това е нормата на разход за притежание. Окей, с тези неща ние сме се определили, така че моделът на LQ ще ни изкара такъв размер партида, той ще покаже отговорът на този модел, ако сметнем тази формула, то тук в равенството ще се появи някакъв обем продукция, обем партида, който ние можем да поръчаме и тогава разходите, фиксираните и притежания ще бъдат равни и тогава ще имаме минимумът на общи логистични разходи. Така че този модел ще ни покаже колко да поръчваме. И тук се връщаме към един от основните въпроси, които стои пред отдел снабдяване. Ние разбрахме кога трябва да се поръча в предходните лекции. Ние разбрахме как за гаранционния запас, как да го определим. А сега в момента нашата система ще може дори да ни подсказва колко да поръчваме. Колко да поръчваме, така че разходите да бъдат на минимум. Също така формулата за общи логистични разходи, който можахте да видите на един от предходните слайдове, ето тук. Тази формула може да пресметне логистични разходи за каквито вие си искате количества. Искате за 20 броя в партида, за толкова ще сметне, за 200 ще сметне. А ето тази съкратената формула може да сметне такива разходи, които ще имате, ако поръчвате това икономичното количество. Тоест виждате, че в тази формула никъде вие не влагате изобщо това никакво количество, колко ще поръчате. Той сам, формулата сама ще изчисли какво е икономичното количество за доставка и ще покаже какви ще бъдат общи логистични разходи при такъв поръчван обем доставка. Тази формула в класическия вид ще може да намерите на много места. Тя се използва в много информационни системи. Системи за управление на склад, системите за производство, да сметне оптималната партида за производство. Може да се срещне на много други места. Проблемът е само там, че в класическия вид, в този, който преди малко ви показах като формула, тя до голяма степен е много ограничена. Тя предполага, че вие имате много специфична работа. И когато говорим за конкретно приложение, за конкретна ваша организация, ще се окаже, че имате малки особености, заради които тези количества, които изникват там от тази формула, не са точно приложими за вашата ситуация. И трябва да се доработва тогава този модел. Ще видим какви са опциите той да се доработва.
Най-вече ограниченията, че в този модел, който ние сме разглеждали, цената тук е фиксирана, не се променя. А може така да бъде, че в зависимост от поръчаните количества, цената да скача надолу и така да се окаже, че формулата ви показва, че оптималното количество за заявка е примерно 198 бройки. Но вие знаете, че ако поръчате 200 бройки, цената ще се промени и ще бъде по-ниска. Защо да поръчате 198, ви ще поръчате 200 и ще поръчате на много по-ниска цена. Това ще намали силно вашите общи логистични разходи и общи разходи по управление на запаса като цяло. Така че имаме различни цени и при различни доставчици. Това също трябва да означава, че за всеки доставчик вие ще смятате отделно това икономично количество. Просто то ще се различава за всеки отделен доставчик. Имаме фиксирани разходи, които са за заявяване, но в действителността те не са фиксирани. Те скачат също. Разходи за транспорт се различават дали поръчвате 100 кг месо или 1000 кг месо. Различни ще бъдат разходи. При нас ние ще го приемем, че тези разходи са еднакви. Ако те са различни, пак ще се наложи да правите в няколко етапа това преизчисляване за различни количества, как ще се отрази, какви икономичните количества за доставка ще се покажат. Може да имате групова доставка за няколко артикула, т.е. поръчвате от един доставчик и свинско, и пилешко, и агнешко месо. Тогава разходите за доставката, за заявяване, вероятно ще бъдат общи и ще се разпределят измежду артикулите. Тук в нашия случай ние нямаме все още тук в нашите упражнения и лекции, не разглеждаме такива модели, които могат да разграничат и да разпределят този фиксирания разход измежду отделните артикули. И така, може да има разлика или динамика в разходи за притежание. В началото на годината, зимата имате по-ниски разходи за притежание за хладилника, за стоките в хладилника, лятото имате по-високи разходи за хладилника и съответно за стоките, които се пазят в хладилната зона. Динамика в потреблението може силно да скача. Ние тук в момента казваме, че примерно потреблението за година е, да кажем, 12 000 кг. Но може така да се окаже, че почти цялото 10 000 кг се консумира януари, а останалите 2000 кг се консумират през цялата останала година. Тогава този модел вероятно ще ви покаже доста несъответстващо число, което няма за какво да поръчвате такова число, защото нито в началото на година ще ви стигне това количество, което дава модела, нито пък до края на година ще ви покаже, че трябва да поръчате по 3-4 хиляди, а те не ви трябва, защото до края на годината имат само 2000 кг, които да си изразходите. Там също ние ще работим по такива модификации, ще видим как можем да направим така, че да работим с променливо потребление. С това ще работим. Имаме и други също вариации. Примерно, вие зареждате постепенно стоката, т.е. поръчвате сега в момента на своето вътрешно производство да се произведат примерно плотовете за бюра. Произвеждате бюра и правите крака, правите плотове. Поръчвате плотовете, за да правите бюрата, и тези плотове не пристигат в един ден, имам предвид, не се изработват в един ден, а влизат във вашия склад постепенно. Всеки ден влизат примерно по 10 бройки, а ви междувременно имате потребление на бюрата, да кажем 5 бройки. Това означава, че всеки ден вие няма да зареждате по 10, а ще зареждате само по 5, т.е. 10 ще заредите, 5 ще изразходите. 10 зареждате, 5 изразходвате. И поръчвайки някаква партида, примерно 200 броя, ако поръчвате партида за производство, то докато тя се произведе за тези 10 дни, половината от нея вече ще замине в производството. Така че ви няма да заемате склад с поръчаните, да кажем, 200 броя, а в склад ще влезат към края на цялата производствена поръчка, ще влезат само 100 броя в склад максимум ще има.
Това може да ни намали общо разходите за складиране и съответно най-вероятно ако смятате да докарате до по-големи количества, примерно до 200 броя да има максимум на склад, тогава пак ще трябва да поръчвате 400, за да можете съответно, докато произвеждате и изразходвате част от това, което ви зареждате в склад, накрая да се изкара, нали, до някакво такова количество. Половината, щом се изразходва, значи от 400, 200 ще се дозареди до края на поръчката и оттам вие ще продължите да консумирате вече от тези 200 всеки ден по 5. Ще работим и с такава модификация, там където зареждането на продукта не става веднага с 5 минути, преди това имахте 0 в склад, а след 5 минути вече имате 200 бройки. Не, ние можем да установим такова темпо на зареждане, което да позволи да докараме до нашите реални условия, колко бързо зареждаме склада. Ето тук имаме въпрос свързан с отстъпките за количествата. Значи, ако имаме в нашия случай нестабилна цена, не просто цената е 10 лева, а цената е 10 лева, ако поръчваме до 1000 бройки. От 1000 до 2000 имаме отстъпка, примерно 20%, т.е. 8 лева килограм струва. В тези ситуации ние прилагаме на няколко стъпки решаваме модела. Първо смятаме LQ да е с отстъпката, т.е. примерно с тези 20% отстъпка при цена 8 лева. Какви количества ни дава моделът? Ако моделът дава примерно количество 1500, ние поглеждаме тогава в ценоразписа и виждаме, че за да хванем тази 8 лева цена, трябва да поръчаме над 1000. 1500 е повече от 1000, т.е. можем да хванем отстъпка, ще поръчаме 1500. Това е икономичното количество за даденият случай. Ако примерно сметнахме с 8 лева, сметнахме това икономичното количество и то се е получило, да кажем, 700 бройки. Поглеждаме ценоразпис и виждаме, че 700 бройки това не е достатъчно, за да хванем такава цена за 8 лева. Тогава ние смятаме отделно, ще видим, ако поръчваме примерно 1000 бройки на цена 8 лева, какви ще бъдат логистичните разходи и сравняваме ги с тези, които са ако не вземаме отстъпката, ако купуваме така и без отстъпката, както и сега с икономичното количество без отстъпка. Сравняваме ги двата и поглеждаме, ако все пак за сметка на цената на продукта общите разходи за управление на артикула намалят, то тогава вземаме примерно отстъпка. Ако не, тогава не вземаме. Накратко казано, ако трябва да го обобщя с няколко 2-3 изречения, най-сигурно е просто да сметнем общи разходи за цялото управление на артикула. Говорим тук не само за логистични разходи, но и за материалните, т.е. трите компонента да ги сметнем. Сметнете трите компонента без отстъпка, сметнете трите компонента с отстъпка. Сравнете ги помежду себе си и по-ниския разход печели. Това бързо ще ви даде отговор. Трябва ли да вземете тази отстъпка или не? Защото така може да се получи, че вземате замразено месо на супер цена 5 лева, при това, че то се продава примерно на 10 лева килограм, вие вземате за 5 лева килограм, защото вземате 10 тона месо. А после се чудите как тези 10 тона месо да ги съхранявате в складовете, в фризери и само за ток изкарвате, вече цената става, всеки месец да се оскъпява продукцията и в един момент, когато разпродавате вече това месо, оказва се, че вие сте имали разходи вече за него 12-13 лева на килограм разпределени, а продадахте го за 11 примерно. Тоест ви сте на загуба ще бъдете. Така ще бъде по-лесно
за вас да сметнете общи разходи за управление на целият артикул с отстъпка, без отстъпка и да сравните тези две цифрички. Още една модификация, която анонсирах, беше за постепенното зареждане. Можете да го наблюдавате тук. Виждате как зарежда се не веднага склада, а се зарежда постепенно. И заради това постепенно зареждане, това, което ние поръчахме като количество, примерно 400 броя, на практика част от тях, докато ние зареждаме, част от тях вече се изразходва. И когато приключва да се зарежда, т.е. изработихме 400 бройки, на склад вече част от тези продукти е иззета, вече взета за производство и максималното количество не е 400, а става по-малко. Започваме оттам да тръгваме. После отново зареждаме, отново да кажем, пускаме за поръчка 400 бройки, постепенно се зареждат и така продължава. Т.е. виждате наклонена линия, тя по някакъв начин компенсира този наклон с постепенното зареждане. Това става като разширим малко нашата формула, т.е. до тук имаме базовия модел, до ето тази част. Това е базовия ни модел, а вече дясната му страна вече е допълнена с два коефициента. Един от тях е колко зареждаме в склада, а другият коефициент е колко изразходваме. Тоест, ако зареждаме по 10 бройки, а изразходваме 5, то тогава тук ще имаме 10, тук 10 минус 5, значи 10 делено на 5, 2. Ние трябва този целият израз да го умножим по 2. И тогава ще можем да компенсираме ето това нарастване, което виждаме на графика. Какво правим, когато имаме променливо потребление? Виждате, че тук говоря все повече за това как работим, когато реалността ни кара да използваме тези модели, но да ги използваме модифицирано за нашите конкретни наши условия. Някои работят с отстъпки, други работят с постепенно зареждане, а ето тук ние работим с променливо потребление. Имаме общо взето два популярни подхода, които помагат за оптимизация на такива доставки, на логистичните разходи, в календарното планиране особено, и се делят на такива, които са адаптирани варианти на икономичното количество за доставка, т.е. използваме тази формула, но опитваме се да я по някакъв начин да я адаптираме не към постоянно потребление, а към бройките, които се поръчват в действителността. Това ще го правим по време на упражнението. И балансиращи методи, втората категория, има също и там има няколко метода, а в балансиращите методи ние се опитваме да решим въпроса последния начин. Включваме ли следващият период в текущата доставка, примерно следващия месец, последващия месец, бройките за следващия, последващия месец, трябва ли да се включат в текущата доставка? И балансиращи методи казват, добре, нека примерно да видим дали ако включим следващият месец, фиксираните разходи ще бъдат близки до разходи за притежание. Ако все още едното е далече от другото, примерно все още разходите за фиксираните за заявяването са много по-големи от разходите за складиране, тогава нека включваме и тогава пък разходи за складиране ще се увеличават, а разходи за заявяването ще бъдат горе-долу на същото равнище. Докато ги настигнат, когато са най-близки, един разход най-близък към другия, казваме да, тук сме в оптималното равновесие, нека да приключим с тази първа партида. Тя ще включа първия, втори, примерно и третия месец. Продължаваме, казваме, следваща доставка ще бъде примерно четвъртия месец и там отново започваме. Включваме ли, не включваме и гледаме доколко двата разхода са балансирани. Можем да направим и в балансиращите методи и други подходи. Например, да пробваме да обединим няколко месеца и да погледнем общите разходи, които имаме
при такова обединение за транспорт плюс склад, поглеждаме общи разходи, примерно са равни на 1000 лева. Транспорт плюс склад, ако обединихме първите 3 месеца. Средно на месец се спадат по 333 лева разходи. Окей, да видим, ако включим четвърти месец към тази доставка, стават примерно 1200 лева общо и сега вече включва 4 месеца, т.е. 1200 разделено на 4 месеца, средно на месец става по 300 лева. Значи ние ако вземем допълнителен месец, това означава, че ние ще смъкнем от 333 средно на месец, ще смъкнем на 300, т.е. с 33 лева ще има по-ниски разходи. И казваме, добре, значи ще включим четвъртия месец. Дайте сега да видим какво ще стане, ако включим и петия месец. И по същия начин преизчисляваме и гледаме дали разходите на месец, примерно, намаляват по този начин, разпределените разходи на месец. Има и още един метод, който по същия начин работи, само че имаме примерно 1000 лева за 3 месеца плащаме и в рамките на тези 3 месеца ние поръчваме, нека да кажем, 50 бройки. Т.е. за тези 3 месеца общо поръчваме 50 бройки, които са достатъчни за първите 3 месеца. Доставката струва 1000 лева и това означава, че на всяка бройка имаме по 20 лева разходи, логистични разходи, на всяка бройка се спадат. Окей, ако включим четвъртият месец, ние имаме примерно 1200 лева разходи, общи стават логистични, а бройките, които сме включили, примерно стават 60. Тогава нека да видим 60 бройки по тези 1200 лева да се разпределят върху 60 бройки. И ние тогава вече можем да преценим дали се получават там колко 60 лева или колко се получават, дали тези разходи съответно спадат или се увеличават. Ако те започват да намаляват на разпределена бройка, значи има смисъл да обединяваме партиди, по този начин да оптимизираме доставките. А ако не, значи ние ще правим по-малки партиди, примерно за 2-3 месеца. Нататък малко повече обяснявам за всеки един подход. Първият подход, който ще работим по време на упражнение, всички от тях, даже ако сега в момента все още не ви е ясно на интуитивно ниво какво точно прави, по време на упражнение ние ще работим с почти всеки от тях. Първият подход, това е икономичното количество за доставка. Ние го смятаме, примерно за цяла година, смятаме какво е икономичното количество за доставка при потребление, независимо от това, че то е променливо, ние го смятаме общо за целия период и получаваме някакво икономично количество за доставка. Примерно, то е равно на 300 броя. Тези 300 броя, които ние получихме като икономичното количество за доставка, ние връщаме се към календарното планиране и гледаме първия месец януари, примерно имаме 100 бройки. Окей, значи януари ще включим в първата доставка. Супер. В февруари имаме примерно 150 бройки. Окей, 100 плюс 150 прави 250. Окей, значи все още се включваме в икономичното количество. Вкарваме февруари вътре в първата доставка. Имаме вече 250 заети, да кажем, места от тези, за тези количества поръчваме. Продължаваме март. Виждаме примерно, че има 20 бройки. Окей, 250 плюс 20 става 270. Все още се побираме в икономичното количество за доставка. И ще продължаваме да включваме новите месеци, докато те се побират в икономичното количество за доставка. А когато не се побират, то ние гледаме, примерно, да кажем, след определен месец стана 290 бройки, беше, докато се включвахме, а следващата доставка беше примерно 30 бройки и стана 320. Какво трябва да изберем? 290 бройки да поръчаме или 320? Гледаме кое от двете числа са по-близо към 300. Това, което е по-близо към икономичното количество, това ще поръчаме. 290 е по-близо към 300, отколкото 320.
Така че последният месец ние с 30 бройки, което е, ние го отхвърляме, не го включваме в тази текуща доставка. Приключваме нашата доставка с колкото там месеци на 290 бройки и оттам започваме вече втора доставка да формираме, в която този месец с 30 бройки, което ние сме изключили от първата доставка, той тук ще се включи в първата, нали, в втората доставка като първия месец и към него вече ще добавяме последващи. Тоест, караме първият месец, има 30 бройки, той се включва, следващите добавят, докато пак не доближим до 300 броя и там пак ще решаваме дали да включваме или не. Следващият подход е близък, можете да прецените разликата, той изразен е като време за честотата на поръчките. Как се смята? Ние можем да сметнем примерно какво е икономичното количество за доставка. Смятаме го, получаваме някакво число, да кажем 300. А общо за година имаме 900 бройки да купим. Тоест, ако поръчваме по 300 броя, това означава, че ние ще имаме за цяла година 3 доставки. Нали така? 300, 300 и 300. Заедно ще се получат 900. Окей. Щом ще получим 900 общо по 303 бройки, 3 заявки за година, това означава, че ние ще поръчваме на всеки 4 месеца. Как го сметнахме? 12 делим на 3, т.е. ако говорим, че нещо се случва 3 пъти на година през равни интервали, то това ще се случва на 4 месеца. 12 разделяме на броят на доставките и получаваме честотата. Тази формула избягва тези няколко пъти сметки, т.е. да сметнем първо икономично количество за доставка, после да видим колко броя доставки ще имаме на година, а после да разделим 12 месеца примерно на броя на доставките. Тази формула прави всичко това вградено вътре в себе си и тя ви казва оптимална честота на доставките е 4 месеца или показва примерно 3,7 и вие казвате ми 3,7 нали, на 3,7 месеца ние няма да поръчваме за календарния план ние по-скоро ще закръглим към някой месец 3,7, по-близо закръгляме към 4, т.е. ще правим доставки на всеки 4 месеца. На практика правим сметка тази и разпределяме доставките в календарния план по закръгленото тук число, което се получава от тази формула. Партида по партида. Това означава, че ние не искаме да поддържаме запасите по никакъв начин. Ние правим за всеки период правим доставка. Примерно всеки месец правим доставка. Една бройка трябва да се достави през януари. Ще доставим само една бройка, няма да я обединяваме с други месеци. Тоест всеки период от нашето календарно планиране ще има собствена доставка. Някои магазини, бензиностанции и така нататък се зареждат всеки ден. Тоест те си имат постоянно, редовно зареждане, презареждане с поне от някои от продукти. Хлябът се зарежда всеки ден, независимо от това как точно очаквате да се оптимизират доставките и да доставите днеска понеделник, да доставите за 4 дни напред хляб. Няма да се получи това най-вероятно при вас, така че някои от продуктите вероятно ще ги минете и на такъв подход. При него нямаме особени формули, ние просто вкарваме всеки месец в доставка или всеки ден или всяка седмица на база на каквото работите. Вие вкарвате същото количество, каквото ви е потреблението очаквано, такова вкарвате и в доставката и се достави тази стока при вас. Между другото не е най-лошият подход, тъй като все пак не използвате, почти нямате никакви разходи за складиране, тъй като тези количества почти не се пазят на склад. Най-ниски разходи за период. Този подход е много по-завъртян, нека да го кажем така, но дава много добри резултати.
много не мога да кажа оптимални, че дава винаги оптимален резултат, но дава винаги добри, ниски разходи за почти всякаква ситуация. Как го смятаме? Това, което преди няколко слайда бях казал като пример. Ние обединяваме няколко заявки, няколко доставки за няколко месеца. В първа доставка вкарваме партидите за първи, втори, трети месец и следим общите логистични разходи. Какви ще бъдат общи логистични разходи при ако поръчваме само през един месец, нали, което е в първата доставка, да вкараме само януарската стока. Тогава ще имаме разходи за транспорт, плюс разходи за притежание за стоката, само която се пази средния запас за януари. Смятаме тези логистични разходи и казваме, че примерно получаваме 100 лева, образно казано 100 лева получаваме за транспорт плюс разходи за притежание. Окей, запомняме тези 100 лева, т.е. тук нека така да го сметна, да кажем разходите за притежание, за фиксираните, тук ще направя някакви, за удобство ще изпиша някои положения. Примерно за първия месец ние имаме фиксирани разходи, които ще бъдат 80 лева и ще добавим примерно 20 лева за разходите за притежание, които ще бъдат през първия месец. Това е първата доставка. Запомняме това число 100, казваме общи логистични разходи за един месец ще бъдат 100 лева. Продължаваме с втори месец. Ние имаме отново само 80 лева за разходи за транспорт. Към тях добавяме 20 лева за разходите, които за притежание за предходния месец. И включваме тук доставката, бройките за февруари. Примерно са още някакви бройки, които генерират още, да кажем, 30 лева. И получаваме 130 лева. Така, значи, ако поръчваме през януари, правим първата доставка и в нея включваме само януари, то ние имаме 100 лева общи разходи логистични. Ако включим към януари, към първата доставка, ще включим бройките и за февруари, т.е. ще дойде малко по-голяма пратка, в нея ще има бройки и за януари, и за февруари, то ние ще платим съответно предходните пари, плюс още февруарската стока, тя понеже ще стои на склад цял януари ще чака и ще се изразходва през февруари и да кажем, че общо получаваме за нея още 30 лева отгоре. Получаваме 130 лева общи логистични разходи, ако поръчаме за 2 месеца. Тук е въпросът, дали е изгодно да се поръчва, да се обединят януари с февруари. И отговорът в нашия случай е да, защото имаме в първият случай средно на месец 100 лева, 100 лева разделено на един месец, тъй като само януари включихме, получихме 100 лева. А в другият случай ние имаме 130 лева, но вече имаме 2 месеца общо в доставката. Така че средно на месец имаме 65, понеже включихме няколко месеца. Тоест е изгодно да обединим тези 2 месеца. И после започваме, продължаваме с абсолютно същия подход. Казваме, ами какво ли ще стане, ако включим и март месец. И започвам да смятам. Ако включим март месец, тогава ние ще платим примерно още, да кажем, 80 лева. Или дайте да е 70 лева. За да просто да е по-лесно после да деля на 3, това означава колко да имаме, някъде 190 и колко трябва да се получи. 198, примерно 68.
Значи, ние имаме до тук все, нали, това е фиксирания разход за доставка, това са притежание за януари, това е притежание за февруари, а мартинската стока ще стои януари, ще чака в склад, ще стои февруари, ще чака в склад и чак март месец ще започна да се изразходва. Затова тук за нея натрупахме много пари. Тя чакаше 2 месеца, просто стоеше без да се пипа в склад и затова натрупва много пари. И получаваме накрая, ако правилно съм сметнал, 198 66 лева. на 3. Да, и разделяме сега в момента на 3 месеца, получаваме 66. Сега, гледайки тези числа, аз виждам, че не е изгодно да се поръчва, да се обединяват 3 месеца, защото разходите за включване на третия месец средно започват да се качват нагоре. Това означава, че ние трябва да включвам последният месец, т.е. трябва до тук да огранича доставката. Март ще пътува отделно, януари и февруари заедно, а март ще пътува отделно. И за март аз тогава ще направя наново сметката. Ще кажа, че март ще пътува в нова, тук ще използвам някакъв друг цвят, пак ще платя 80 лева за нова вече доставка. 80 лева и мартинските бройки ще се изразходят веднага, т.е. няма да има 68 лева разходи за притежание, защото няма да стоят януари и февруари да чакат нещо, а ще стоят само в март, когато ще се използват, така че примерно те там ще си получат, да кажем, само 15 лева разходи и ще получа накрая 95 лева, който ще бъде разпределено само на един месец. И после вече се чудя дали февруари ще искам да включа, не февруари, а април, извинявам се, след март, април ще включвам ли вътре в втората тази доставка. И така месец за месец изчислявам такъв план на доставки, който обединява отделните месеци, докато това е изгодно. И спира да ги обединява, когато това не е изгодно. Започва от нула от начало да смята новото обединение. Това ми дава страхотната възможност да направя такъв оптимизационен план, който да има примерно най-ниски разходи на период. Или по подобен начин, вместо да разделям на месеци, аз мога да разделям на бройки, които поръчвам, за да сметна какви разходи ще бъдат минимални на брой поръчана продукция. Не мога да ви гарантирам, че единия или втория метод ще ви дава винаги по-добър резултат от другия. Обикновено ние ги вкараме автоматизирано в системата, те се смятат на фон, всичко това се смята само и само ни изкарва резултат, казва: оптимизирах ти календарното планиране за поръчките, доставките трябва да се случат януари, март месец, юли и септември. И те трябва да включат еди кои си бройки. Нали, защото ние знаем предварително в случая какви бройки ще имаме през тези месеци. И това супер много ни улеснява, защото от тук нататък ние просто получаваме готов план за заявки и ние можем да го следваме просто, да го заведем и той да ни сигнализира, да каже: ето, идваме вече март месец, поръчвай новата заявка, идва юли, поръчвай, идва септември, поръчвай. Така че това може просто да разтовари нашата работа. Ако успеем да го автоматизираме в някакъв вид в електронна таблица, например, или в нашата ERP система. Може ли един въпрос? Само аз не разбрах 68 откъде идва. Добре, ще го кажа така. Това са някакви измислени числа от мен все пак, нали? Да го имаме предвид. Откъде идват тези числа? Сега да се опитам да го покажа последният начин. Януари ние поръчваме стоката. За удобство, нека да кажем, че през януари имаме
20 бройки, които трябва да се поръчат. Януари имаме 20 бройки да се поръчат. И разходи за притежание, така някак си е сметнато, че за 20 бройки имаме 20 лева разходи за притежание. Ние знаем как се смятат разходи за притежание. За да сметнем разходи за притежание, това, което трябва да направим, ако трябва да ги пресметнем, трябва да сметнем половина на запаса. Примерно имаме 20 бройки на 2. Тези половина на запаса трябва да се умножат по цената им. Примерно това са, да кажем, 10 лева. Тоест смятаме тук 20 делено на 2, това са 10 лева, 10 бройки. По 10 лева това са 100 лева средно на склад. А после, да кажем, имаме еди колко си процента за разходи за притежание. Нормата на разход за притежание. И в нашия случай, например, тази норма е 20%. 20% това е също както да правя 0,20. Това е десетичният израз на 20%. Ако сметнем, че имаме 20 бройки на склад за януари, доставка за януари е 20 бройки. Половината от запаса ние я таксуваме с разходи за притежание, защото в началото имаме цели 20 бройки, а към края имаме 0, което не плащаме нищо. Така че избираме средата, от формулата, която има разходи за притежание, средният запас по цена по разходи за притежание. И получаваме, че разход за притежание за януари е равен на 20 лева. Това е тази част. Това го разбрахте, нали така? Да. Да, добре. Тази част са фиксираните разходи, е колко наведнъж плащаме примерно транспорт. Транспортът ни струва 80 лева, така че се получава, че ако поръчаме януари, плащаме 100 лева. Сега, ако включваме февруари месец, тук допълнителен месец, то ние там имаме, сега малко може би ще ми е трудно да докарам същото число, но някакво число ще докарам все пак. Ако просто ще кажа, че ще подменим някои от числата. Да предположим, че февруари месец имаме 12 бройки на склад. 12 бройки, които очакваме да консумираме. Разбирате, нали така? 12 бройки, които очакваме февруари да изконсумираме. Тези 12 бройки, пак ние смятаме тях, нали, само половината, и ги умножаваме по 10 лева. Така тук се получават 60 лева на склад. Тези 60 лева средно на склад, ние също ги таксуваме с разходите за притежание. Това също е, нали, окей, ние смятаме ги, получаваме 6, 60, 20% се падат колко? 12 лева би трябвало да е. Окей. 12 лева. Това е разходи за притежание на февруарската стока през февруари. Но има и още един малък проблем. Този конкретно февруарската стока, освен че февруари за нея плащаме, тя стои цял месец през януари. Тоест 12 бройки стоят през цялото време 100%, не половината от запаса, а 100% от този запас стоят на склад през януари. Така че 12 бройки ние на практика имаме още един път, ще ги изброим. Получаваме тук 24 лева. Значи това всичко е заедно. Значи това е за януари горното, а това е ако включваме в февруари в тази сметка, януари ще стои на склад тази стока без да се пипа
и ще платим за нея 24 лева, а после февруари тя ще започне да се изразходва и ние ще платим още 12 лева. Така че общо февруарската стока ще бъде колко? 36. Нали, няма да е 30, ще бъде 36. За да докарам до 30, трябва много да го мъча тук числата, да ги понагласям, за да се получи точно 30. Но идеята ми е следната, че тази стока ще платим ето тази сума тук. Я смятаме като един пълен месец на склад стои и един половин месец на склад стои. Тук отстрани ще го сметна като една формула. Ние ще вземем 12 бройки, които ще умножим по 10 лева по 0,20 стотинки. Ето така. И вместо да ги караме на два реда, ние просто ще кажем, че тази стока ще стои месец и половина. Защо месец и половина ще стои? Защото тук ще стои цяла, а тук ще стои половин, нали, половин количество. Тези половин количества е като цялото количество през половината от периода. Едно и също дава. Просто ние целият резултат го разделяме на две. И би трябвало да се получи 12 по 10, 120. 120 по 20% ще се получи 24 лева. 24 лева умножено по 1,5 би трябвало да се получи 36. Тоест същото каквото се получи тук. Така че разходи за притежание тук би трябвало да са се получили, например, 36. Сега е въпросът как сме получили ето тези 68. Тях ги получихме, като примерно казвам, пак не знам точно колко бройки ще са там, но примерно нека да са 15 бройки. Нека мартинските бройки са 15 на брой. И тогава ги броим. 15 бройки, умножавам ги по 10 лева, по 20%. И тази стока, която мартинската, тя ще стои януари, ще стои февруари, а през март половината, нали, средният и запас ще се изразходва. Така че може да се каже, че тази стока ще престоява 2 месеца и половина, така да го сметнем, значи на 2,5. Сега остава да сметнем 150, 30 лева, ето тук става 30 лева, 30 лева умножено по 2,5 се получава колко? 60, 75, мисля, че се получи при мен сега. Тоест, трябваше да се получи 68, не докарах тези числа, може да се пробва с 14 бройки, нали, с нещо друго да си играем, но идеята е, че колкото по-дълго време стои стоката на склад, толкова дори при същите количества, дори ако работихме само с по 20, нали, бройки на месец, ние пак ще натрупваме все по-големи и по-големи разходи за притежание, защото стоката ще престоява на склад и ние ще плащаме. Ако това е примерно замразено месо, ние ще трябва да плащаме фризери и тока и през януари, и през февруари, и чак март месец, когато ще стигнем до това месо да го продаваме или да го консумираме, ние вече сме платили някакви средства преди това. Оттам се взема това трето число и затова то става все по-голямо. С всеки отделен период включване, това число става, разходи за притежание стават все по-големи за всеки допълнителен включен период, защото неговия престой ще бъде все по-дълъг и по-дълъг. Успях ли да отговоря на този въпрос? По някакъв интуитивен начин, по-скоро. Не, че не успях. Надявам се. Тогава превключвам напред. Значи, основно това, което искам да направим като извод, ние трябва да смятаме логистични разходи. Логистичните разходи се смятат като събираме фиксираните плюс разходи за притежание. Разходи за притежание при включване на всеки последващ месец означава, че разход за притежание примерно на втори, трети включен месец означават престой на стоката няколко месеца преди това. И разходи за притежание се натрупват. Заради това, като се натрупват,
самото разпределение на разходите става не толкова изгодно, ако включваме допълнителни месеци. И този метод ни казва до какъв етап разходите спадат, разпределени на месеци или на бройки или на нещо друго, а в какъв момент от време те започват пък да нарастват. Когато започнат да нарастват, ние трябва да спрем обединението на отделните месеци и да започнем от нула. Тоест, изхвърляме тази сметка, виждаме, че тя дава по-голям резултат, по-висок, като разходи, драскаме и започваме от нула. Казваме, януари, февруари обединихме, сега март ще почнем да работим на ново с новата сметка. Нека да минем към контролните въпроси. Какво представляват разходи за притежание? Тук имаме вече малко по-голяма представа спрямо предходната лекция, тъй като можем вече да кажем, че разходи за притежание, това са разходи за складиране на продукция, плюс други разходи, свързани с обслужване на тази продукция на нашия склад. И освен това, тези разходи се натрупват. Те имат натрупващ характер. Колкото по-дълго време стои същата продукция на склад, толкова повече пари се натрупват като разход за нейното съхранение. Какво включват логистични разходи? Показахме, че логистични разходи включват фиксираните и разходите за притежание. Как се могат те да бъдат оптимизирани с помощта или на икономичната количествена доставка или балансиращи методи, ако говорим за променливо потребление. Защо не винаги включваме разходи за придобиване на материалите, когато правим оптимизация? Защото ако цената не се променя, ако цената остава същата, то тогава смятането или не смятането на тези разходи за материалите, няма да промени крайната сметка. Ние пак ще имаме абсолютно същите резултати, просто тези резултати от гледна точка на това, кое е по-малкото и по-голямото, няма толкова да се повлияе от разходи за материали. Ако цената се променя, както видяхме в случая с примерно отстъпки, тогава и оптимизацията ще бъде повлияна от тази цена и съответно и крайното решение за обема на доставката също ще бъде повлияно. Защо не винаги включваме разходи за придобиване на материалите? Защото не винаги цената ни е променлива. Какви са ограниченията на модела EOQ? Това, че смята прекалено много параметри като фиксирани, като фиксиране на разход за доставка, цена, разход за притежание, всички той ги смята като някакъв вид фиксирани стойности, а те при нас могат да бъдат с много висока динамика. И съответно имаме други проблеми, свързани с това, че имаме комбиниране на поръчките. Поръчваме от един доставчик в едно, примерно, пътуване да се включат различни артикули. Така че там също срещаме тези подобни ограничения, с които се налага после да се борим по някакви алтернативни начини. Това беше по лекцията.